Ива от сутрин до обед. Внимание! Неохраняема зона. Желаеш, знаеш. Сега това е кучето на маги. Това е зло. Току-що умря котка. Не, просто се опитваш да му вземеш кокала, който ти самия си му дал. Ама ти знаеш ли, че едно единството му хапване от куче в живота, от едно едко паренце, малко по-голямо от мишка, което милото бродеше по стълбичните площадки сиротно в овче купа от двете, като още живеех там. И аз викам, Боже, какво сладко ще му дам кокалче. Давам му кокалче и просто иска да го мръдна, за да не ми яде пред ръката. И ти казвам, че ми прободи с гадните си малки зъбенца цялата кипка. Те са като иглички тези зъбенца. Да. Мен ме ухапа кучето Цецо, което цялата редакция хранеше. Това е несериозно. Абсолютно сериозно. Не може човек с име, т.е. куче с име Цецо да ухапе. Той беше Цезар всъщност. Аха. Но след като го храна дълги години Цецко и беше изпохапал всички чистачки там и всичко, което ходи с метла или с колело, аз тръгнах с колелото и Цецо така ме захапа, ама не съм го усетила. И нали, на кожения панталон ми го беше направил на бермуди на бързичко. Както се казва, в модните списания кропнал те. Абсолютно ме беше кропнал, аз отивам в някаква община. И един човек върви с мене и казва: извинете, госпожо, вие шортите. А то след мен е кървава дирия. Аз нали съм карала колелото и не съм усетила, че ме е ръфнал доста сериозно. И нашите шофьори го пазеха като ятак, защото... Да го пазят от твоя справедлив гняв? Не. Просто чистачките си бяха плакали в зоо милосърдие и те не го пускаха да излиза, за да не го приберат кучкарите. Ага. Не, аз не мога да сърда на животно, защото в крайна сметка, вместо да спра логично с колелото, което го дразни, аз викам, о, това е Цецко, когато храня толкова години, той няма да ме ухапе. Ми, по-големият дразнител веднага замъглява спомена за всички кокали, които съм му дала в живота си. Днес сме се направили една страхотна анкета, вече има 52 удивителни коментара, включително и много сантиментални. За това какво кучетата могат да научат стопаните си. Всякакви неща, включително и Фройд, са цитирали: кучетата обичат приятелите си, а хапят враговете си, за разлика от хората, които не са отдадени на чистата любов и винаги смесват любовта и омразата. Не, кучето е извадило най-доброто от мен. Аз имах два кокера. Точно така, да. Да, те изваждаха най-доброто от мен, Марчето и Пешо. Да, преди малко цитирахме Стив Тайлър, направи, т.е. дай тази своя версия, която кучето мисли, че си. Това е най-добрата твоя версия. Да. Между другото трябва да намерим сега, като спрем по някое време, да намерим едно изказване на Пабло Пикасо за кучето, за безрезервната му любов и за това как то те приема тотално и точно в този вид, в който... Безусловно. Безусловно. Не мрънка, върши си работата при всякакви обстоятелства. Радва ти се всеки път безпочвено, крайно дори. Нямаш никакво основание да бъдеш толкова прекрасен, колкото кучето си мисли, че си. И те обича, но всъщност ние за какво си говорим цялата тая работа? Защото има някакви изследвания. Има изследване, да, в epicenter.bg написахме, че сърцата на кучетата туптят в синхрон с тези на стопаните им. И това е изследване на австралийски учени, цитирано от Daily Mail, че всъщност те си тупкат заедно с като... Хора и домашни любимци си влияят взаимно. И затова, нали, знаем, че има кучетерапия, при която така водят... Ли? Да, водят кучета в, примерно, старчески домове или в клиники за сърдечно болни. И това просто като го гали ще успокоява. Знаех за хипотерапия с коне, но за коне, за да. И всъщност доказват изключително силната връзка с най-добрия приятел на човека. Те са изследвали пулса на собственици на кучета и на техните домашни любимци. В началото животните били разделени от стопаните, после събрани и в присъствието на кучетата пулса на хората се забавя, като сърцата на домашните животни и притежателите им започнали да бият в синхрон. И понижаването на сърдечния ритъм е всъщност много здравословно при борбата с стрес. Така че ясно е, че един от... Това е най-големия убиец в съвременното общество. От него идват и всички болести. И тук е ползата да си имаш куче. Сега, както са казали англичаните, не е задължително във всеки дом да има куче, но е задължително всяко куче да си има дом. Каза преди малко Петко, мъжете си имат три кучета. Така че хубав във всеки човек. Дом хубав човек и гущер си има и гледа ти едно кота за всеки случай. А, така да допълним да се размине нещо хубавото. Да, имам един приятел, Иво Тодоров, той беше известно време програмен директор на БНР. Това се и на мен ми е приятел с кучето Тарка. С кучето Тара, той направи филм за него. Тара е куче, което всъщност той го е взел улично. Не, той каза, че Тара го е намерила.
Намерила го е на една спирка и била на около 40 дни. И той тогава е разбрал, че си принадлежат в дъжда. Искам само да ти кажа, че при това го беше ухапало улично куче и това не го беше притеснило ни най-малко. И сега всъщност казва, че кучето е сърце облечено в кожа, а с Тараса невероятна любов. Абсолютно, това е най-сниманото във Фейсбук куче. Верно. Според мен. Следим му всичко. Добре, след малко продължавам. И с Пабло Пикасо сега. Внимание! Неохраняема зона. Това е щастливото куче, тъй като току-що... Което вижда господар. Да, аз току-що възпитах пудела Маги, да ми носи всички паднали стотинки, които вижда по земята и по този начин... И левчета. И бе левчета, разбира се. Естествено. Звънкови. Да. Само тъй като ти ми поръча да намеря един цитат на Пабло Пикасо за кучетата, ето го. Кучетата идват в нашия живот, за да останат в него. Те не ни напускат, когато стане трудно и когато вече е преминала първоначалната тръпка. Ох. Те продължават да ни гледат със същия този поглед, с който ни гледат от самото начало и така до последния им дъх. Може би защото още от самото начало са ни видели такива, каквито сме, а именно грешни, несъвършени хора, хора, които те въпреки това са избрали. Кучето решава веднъж завинаги. То не си задава въпроса дали иска да остарее с нас, то просто го прави. Неговата любов, след като сме спечелили веднъж, е безрезервна. Прекрасно казано. И сега, много е хубаво. Представяш си как от това ще кривнем към някакви ужасни, гротески, но пак имат връзка с Пикасо. Така ли? Да, защото... Намери пресечната точка. Не, има пресечна точка, защото ще си говорим, а който иска да види снимките, нали знаеш, в epicenter.bg. Аз сега ще ги видя. Да, ще си говорим за звезди, при които пластичните операции не са дали добър желания резултат, ако може така да се каже. А тък му напротив. Ами строго обратното, при някои даже е желано, но са заприличали на портрет на Пикасо, където очите са някъде към брадата. Госпожиците от Авиньон, които като картина са хубави, но ако това са моделите, не. Или пиячката на Абсент, примерно в синьо. Аз много я харесвам. И аз я харесвам, обаче, примерно, когато изглежда като Джослин Уайлденстин, тя тогава вече си истинско чудовище. Тази жена просто милиарди притежава. Да. Нали, светска лавица и в един момент решила наистина да заприлича на лавица. И е дала 4 милиона долара за пластични операции. Ме, тя изглежда като плашило. Ама резултатът е повече от плачен. Ужасно. Аз мисля, че тази жена не излиза от къщи и си брои милионите сама. Не би трябвало да си го позволява. Ужасно изглежда. Просто наистина. Ужасно изглежда. Сега светла и памет и Людмила Гурченко до края на живота си непрекъснато бълваше пластична операция след пластична операция и изглеждаше достойно. Дори за младия си съпруг. Дори руските звезди са правили такива неща. О, да, даже не сложих всички. Едва ли помниш, но на Златни Орфеи се изявяваше един Валерий Леонтиев, който правеше шпагати и танцуваше като луд, но беше комплексар и мисля, че това му попречи да спечели Златни Орфей. Класира се втори. Но явно комплексите са му избили, защото пластичната му операция е пократителна, но аз не го пуснах, защото го помним само аз и Дариана Генова, вероятно. Това е честно казано, Людмила Гурченко изглежда изключително зле. А Людмила Гурченко просто не прилича на себе си. Именно, да. А пък устата и стига до ушите. Донателла Версаче видях. Донателла Версаче е най-тежкият случай. Мисля, това най-грозното нещо. Пак е един признак. След Джослин Уайлденстин, тя е най-ужасното нещо. Още едно доказателство, че парите не могат да ти решат всички проблеми. А пък дъщеря и Алегра, която е прекия наследник на милиардите на Версаче, също е доказателство, че парите не могат да ти решат всички проблеми, защото тя страда от анорексия. А Меган Фокс пък защо? Тя ами се не е мога красива. Да разбера тая хубава жена, защо тя си е правила, но вижте, че се е променила. Нищо не виждам. Ами какво не, си е променила? Променила се, скулите си е променила, дръпна. Може би след като роди две деца е решила, че трябва нещо да промени в лицето си. Но много добре го е направила, тука, нищо не си личи. Примерно при нея и при Лана Дел Рей е много добре пипнато. Нали, Лана Дел Рей е била едно момиченце, а сега... Тя си момиченце сега, не, тя си сега изглежда като една по-симпатична сладка какичка. Mm-hmm. И при Меган Фокс пипането е добро. Малко скули, малко опънала кожа. Абе, не си личи. Не си личи. Аз не мога да го простегам. Примерно при Ким Кардашиан тя изглежда по-добре след пластичната операция. То така, нали това е идеята? Нали това е идеята. Обаче при Памела Андерсън, нали, ясно е, че... Тя си има хубав бюст и при това, като гледа. Да, обаче като и направи кариерата една стъпка надолу и тя слага още по 200 кубика. И се е много и е заприличала на чудовище. И като си забрави перхидрола вкъщи, просто става страхотевично направо. Аз като гледам Бритни Спирс, нищо няма никакви разлики преди има, след. Така има разлики.
по-сладка. Тя и тя е в групата на Лана Дел Рей, примерно. По-сладка е като детенце, ама сега, нали, трябва да изтрия по някакъв начин останките от алкохол и други такива. Линдзи Лон въобще не прилича на себе си. Заприличала е на една лелка, ако трябва да бъдем точни. Сега, разбира се, тотемът на пластичните операции е Майкъл Джексън, но той е едно симпатично цветнокожо момче. Защо? Той си беше сладък и с дебелия нос. Да. А защо реши да се прави на Даяна Рос? Наистина тя му е любимата певица, но можеш ли да искаш да заприличаш на жена? И той е една, той, да. И той е една светла Даяна Рос. Той е, даже не е той, а е то. То, само да кажа, че асексуалното малко добрите попадения Виктория Бекъм, аз никога не съм я харесвала, но въпреки това, като видях преди и след, тя наистина е била абсолютно незабележимо next door girl. Няма да го четеш. Тя и сега, когато, ако си спомнеш, преди две години се бяха разместили имплантите в гърдите и почти едната й беше на ухото. докато отиде при правилния пластичен хирург, но и при Алла Пугачова нещата са много странни. Да не кажем страшни. Да, но при нея винаги ефекта йо-йо е не само в напълняването. Тя в един момент я хващат папараците и прилича на някаква тотална вече лелка на ръба на бабка. А на следващия миг се появява на някаква светска гала след лечение в Израел и е страшна мацка с къси панталонки. Аз предлагам след малко да продължим, защото много добре ни се получават нещата. Еми, с обезобразените от пластични. Веднага ще наплюем още някого. Внимание! Неохраняема зона. Не. Добре. Това е некъв ужас, некъв ад. Като добре. Видиш, примерно, Никол Кидман искам с много да... ботокс. Така е, обаче ако сега някой не слуша в кората, колата на биоспирачки. Той трябва да е готов. Трябва да е готов на всичко, щом съм аз пред микрофона. Стрес-тест. Е, по-голям стрес-тест от моите писъци. Именно това ти казвам. Така, Никол Кидман действително малко е попрекалила, макар че честно казано, в последния филм, който я гледах, за Грейс Кели, тя изглеждаше просто много слаба актриса, но нищо повече от това. Наистина, нищо не трепва по нея. Тя е мис ботокс, тя но прилича не е на фаянсова плочка с този ботокс. Особено на снимката, която сме пуснали в epicenter.bg, е направо истински ужас, но най-големия ужас, който имаме, това е Мики Рурк. Да, това е падение сега, голямо. Разбирам, че той се занимава с бокс и от време на време му чупят по някоя нещо по лицето, но не. Той просто иска да има скули и си е грейдвал скулите сигурно 10 на 15 пъти. В интерес на истината, той в 9 седмици и половина си беше много супер грозно секси. Готино секси момче. Да. И с много приятни черти не трябваше абсолютно нищо да пипа и да налива тия турби в бузите, които нарича скули. Ама остарял е ужасно. Много грозно остарял. Просто да. Грозно е остарял, а пък аз си мисля, че това се дължи и до известна степен на факта, че последните 10 години само сменя руските манекенки. Това води до пропиване. Абсолютно до пропиване. Не, последната издържа 4 години, но и не я натири. И сега пак е забил руска манекенка. Той човек е рецидивист. Ма вече просто. Никой друг не го харесва. Те рускините трябва да ти кажа всекъв инвалид от войната, единствено на село. Мъж да е, ще си го дундурка. Може би точно за това. Ми естествено, после че има тези критерии. Която же всеки мъж харесва от рускиня, трябва да се съмнява дълбоко в себе си, че струва нещо. Е, да, обаче забелязваш ли, че те обикновено си хващат някакви благородници, супер богаташи. Това те от много Наталия Водянова на сам. Не, те много супи. Е, това са там топ манекенките. Иначе нормалната руска женщина, девечка и девчонка идва на нашото море, забива каквото види и после държи яко, докато не се ожени. Ожени ли се край? Както кажеше брат ми, гравитацията за нея свършва. Значи, не е нужно да работи. Разбира се. Чакаш не приятелки. Изобщо кеф. А сега ще да опечелим дамската част. Нали опечелихме мъжката част с перспективата да забърша рускиня и дамската добре, част поне тези, които си падат по таркан, разбира се. Ожени се човек. Браво. Не го познавам, но добре е направил. Добре е направил. Оженил се за една почитателка. Ако беше казал нещо за каванчата Татлату, може би аз ще се замисля, но таркан не ме интересува. Прощава Господ, ама си мисля, че той освен да се ожени за някой Мустафа, не виждам какво друго може да направи. Няколко пъти разнасяше няколко интересни любовни истории. Нали, трябва да си поддържа имиджа. Имидж, брач. Да, то между другото, знаеш ли как се прочу каванч? Каванч в никому неизвестния сериал Перла, който е спрям поради слаб рейтинг, си отпада и си работи като модел. Обаче в един момент пристига принцеса Рания. Това е
коронованата особа на Йордания в Турция. И те питат какво искате. И тя казва, аз искам се срещна с любимия си актьор Каван Щатлату. Те викат, кой е пътой? Стигаме. Да. След което... И се кажа, че първо е любимия сериал, не. Да. Не? Защото те много се разпространяват, тия турските сериали много се разпространяват в средния и в средния изток, Близкия изток. И там много ги гледат. И тя изпраща му, най-сетне му изпраща самолет, с който да й отиде на гости. И тогава той окончателно се прочува и започва да влиза от сериал в сериал и всички викат, че той бил хубав, че той имал тук имаше невероятно. Невероятен успех и рейтинг. Имаме ориенталски вкус. Добър ден. Само ние с тебе харесваме по-западни мъже. Добре, така, дай сега ти за Поли Генова. Искам да кажа аз за Поли Генова. Да завършим с хубава новина. Нещо жизнеутвърждаващо, хубава новина според букмейкерите, т.е. това не сме си го измислили ние, нали, от домашен патриотизъм. Според букмейкерите, тя в момента е на четвърто място. Нейната песен е на четвърто място при залаганията за Евровизия. И има шансове да се качи нагоре, защото, както казват, мелодията била много прилепчива. Верно, че е прилепчива. Да. И това, че е прилепчива, е хубаво, защото това са данните за един шлагер. Като ти влезе в главата си, го наникаш и да искаш да се отървеш, обаче той да си стои. Това е положението, така че да се надяваме, че ще се изкатери още малко. И когато се стигне до гласуване, всички ще натиснат правилния бутон. Така е. Добре, аз много ти благодаря за тази прекрасна тема, защото реално ти вдъхнови кучешката ни история, кучешката ни анкета, може би една от най-хубите, които някога са правени. Що ме за куче, аз съм винаги с ръка винаги на сърцето и отдадена дълбок. Ако видиш жена на средна възраст на 4 крака пред някое животно, да знаеш, че съм аз. Не, само ще видите след малко на 4 крака в собственото ми студио, просто отворете. Защото ти начишквам бодро обувката, като истински домашен любимец. Игра ми куче. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.